Искам да ви кажа за тези тъпоти. Просто приятелно ги смислям. Даже той ми смени името на акаунта. Беше пръдно. Просто ме накара някакси да караме тъпоти. Това ми е първото видео, разбира се, защото канала ми е отскоро. И поне моля ви, на това видео да съберем поне 20 лайка. Нямам ви карам повече, защото това видео е доста скучно. Сега ще мога го направя забавно, но ще отнеме време. Тези пружини не съм ги купил от магазин. Ето. Тези пружинки ги купих. Не ги купих. В смисъл, счупих ми с пистолета и там... Че падна едната. И не хора, тези очила не са нови. Тези очила ги нося миналата година, понеже ми се развалиха очите. Да, вчера бяха онези. Да. Ако искате да знаете, нали, как се казва приятела ми, пишете долу в коментарите. И се казвам Антон, забравих да кажа. Да, то в акаунта си ми го пише. Да. Съжалявам просто за тъпотиите. Просто и аз не знам какво правя. Приятел ми не знам също какво прави. Каза, че ще се върне в 6. Сега е 5 и няколко. 5 май 30 и няколко, не знам. Не мога да видя с часа. Хора, мога да ви кажа само, че мисля да приключа видеото, защото не знам какво повече да ви кажа. Чао!